Отличен всички фидери и фидерки. Аз съм фидера, който гледате и отново продължавам да разсъквам Five Nights at Freddy's. Вече съм на нож 2. Миналата нож ги скъсах, отрепах ги, прибих ги. Право, оцелях. Почвам сега втора. Па да видим. Ще разберете как ще живея, ако ме оставите на екраните си. Пак то ли бе? То всяка вечер ли ще звъни? Писна ми на ухото да го слушам. Всеки път казва два пъти хало. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. It might be a good idea to peek at those cameras Нещата забърбяват, скъпи to фидери. make sure everyone's in their proper place, you know. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera view, and those blind spots have to be right outside your doors. Сцена So if you can't 1А. find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react. И просто е печага. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Зайчето е тръгнало. На някой да му се пердаше заек. Чайте сега, искам да слушам. Нищо не се чува. Ой, лето е тръгнало. Е, добре бе, тук пак ми идвате много... Много... Още 1 часа, аз имам 80% батерия или каквото е там още. То зарядно не носи ли? Къде изчезна зайчето? Ето го зайчето. Няма какво е радостно, Хилена. Някой си тананика. Пиляка го няма. Мрап. Его пиляка. Let's eat. Let's eat. Не знам, да нося вегетарианци. Два часа. О, какво прави той тук? То есть нещо се спря тук. Изморя ли се е моето момче? Ето човека. Или робота. Или животно. Се осамотява в тая стая. Обича да е там. Не знам. Много обича да е там. Там му харесва явно. Това нещо. 100% има нещо в тая стая или бърка стаята тая с тая. Какво да се прави? Сега ако лисицата ми се покаже вече няма, не знам какво става. Може и да умра. Его толкова. Ще няма да писате енергия, той е голям пешка.
ще енергията и по-малко съм защитен. Къде сте, бе? Я не ми спирайте камерите, бе. Вие не знаете кой съм аз, бе. Аз съм фидера тук. Явно събира смелост да ми изкочи пред вратата. Пиленцето или кокошчицата. Къде е тази? Къде е тази чума? То си има нещо, става в уста някакво. Как? Как ми скочи това? Не знам, не съм скилнат в тази игра въобще. Или пауза нямаш в играта. Аре, искам да си ходиш. Бян. Ой, меч той. Не, той е заек. А то заек да няма някакви колелца на крачетата, бе. То са направо безшумно ходи, направо скорострелно. От единия край до другия. Е, тук е ни дъски, ако имах само ще слагам мини дъски. Никой няма влезе, после как ще изляза не е ясно. Но ще измисля някакъв такъв вариант. Тук целият зоопарк изгледа. Bitch, please. Ой, кума ли са? Абсолютно всички животни са тук. Всички животни са на линия. Без баба меца. Малко остава. Малко остава, скъпи фидери. Много малко. Аре 6 часа става. То още е пред вратата. Чака бомбонки. Добре, нахално същество. О! То са телепортирани. Аре 6 часа искам да чуя радостните лица. Някакви вилици, лъжици се чуват. Въобще тази игра е пълна луд. Абе, затварям. Защото съм прехил копеле. Е, тъй. Ей, стресно. Стана, бе, времето спря. Стижда ако има и секунди, да мога да ни е по-ясно. Да. Пицарията. И така. Това беше всичко за тази